Така, първото важно нещо. Ръбчето. Къде от която страна са шелите е надолу. Нахлузваме това върху палеца. Първо движение. Тук, на китката. Така, различните бинтове по различен начин се навият. Сега този, ръката ти е слаба, не е проблем. То са 4 метра. Първо минавам един път през китката. През цялото време гледам ръбчетата да не се подгъват. След това, оп, нагоре. Тук върху кокълчетата. Да. Следващия път, още веднъж, слизаме надолу към китката. От тук между пръстите, между котрето и безименния. Е така го прогонваш, го правиш. След това излиза между показалеца и палеца. Така. Свалям китката леко надолу, минава насам. Следващия пръст, между безименния и средния. И пак ли там излиза? Отново тук между показалеца и палеца. Сваляме пак. Следващия. Насам. Така, пак. Така, сега горе-долу преценявам колко още бинт имам. Задължително палеца също трябва да се мине. Сега аз имам достатъчно бинт, мога спокойно един път да затвърдя тук върху китката. Така, да, може би това няма да стигне. Палеца. И сега там. Така, от тук. Връщам нагоре. Да мине втори път да затвърди тук всичките тези, които съм ги правил едно върху друго. Така. Ето това горе-долу трябва да се получи. И... А трябва ли да се прави по-нагоре? Така, да, разбира се. Сега, продължавам вече, свалям надолу към китката. Тук вече може да си позволя малко повече да стегна бинта, но тук, където е между пръстите, тук между палеца, трябва да е малко по-свободно. Трябва да е по-отпуснат бинта, защото иначе като го престегнеш, ще ти спре кръвотечението. Насам. Насам. И вече тук мога малко да престегна. Връщам насам. Така. Ето това горе-долу трябва да се получи. Сега има много варианти, които това е един горе-долу добър вариант, в който вече палецът е защитен. Тук сме минали няколко пъти върху пръстите. Ето това е.